И здравейте хора! В днешния клип ще ви представя топ 7 факта за дивата котка. И нека да започваме с факт номер 1. С изключение на големите котки, като лъвовете и тигрите, повечето диви представители на семейство котки са сравнително дребни. Много диви котки са избивани заради петнистата им козина. Поради това някои представители на този вид са застрашени от изчезване и трябва да бъдат защитавани в естествена среда. Факт номер 2. Каракалът е котка, която обитава сухите райони с ниска растителност в Индия и Африка. Каракалът особено обича да яде птици и често скача да ги улови. Факт номер 3. Дивата евроазиатска котка се среща в горите на Западна Азия по целия европейски континент до Шотландия. Дивата котка е нощно животно, което се храни с птици и дребни бозайници. Женската ражда между 3 и 6 котенца. И тук е времето, в което да ви напомня да се абонирате много мощно за още такива интересни факти за други животни. И преминаваме към следващата снимка и към факт номер 4. Американският късоопашат рис се нарича така заради късата си опашка. Той обитава горите и пустините и лови зайци, мишки и катерици. Тук се включват и малко и други животни, но това пише в интернет. Най-малката котка на света е ръждиво-петнистата котка. Тя е дълга само 35 см и живее в Индия. Факт номер 6. Котката рибар също живее в Индия и има ципести лапи. И последния факт номер 7. Ето това, така изглежда горе-долу котката, дивата котка. И факт номер 7. Европейските диви котки могат да достигат до 10 кг тегло. И смятам до тук да приключи това кратко видео. Ако искате още такива класации с топ 5 факта, топ 7 факта, топ 10 факта, се абонирайте много мощно, защото тук ще правим много интересни видеа за животните. А от мен, чао!